It's Beer Club. В днешният епизод ще представя бирата Естрела Галиция. Естрела Галиция е лагер бира, произвеждана от компанията Higos de Rivera, базирана в Ла Коруния, Испания. Марката е основана през 1906 година от Хосе Мария Ривейра Корал и се е превърнала в една от най-популярните бири в Испания. Бирата има златист цвят, отличен ароматен баланс между малц и хмел, леки флорални и билкови вкусове с умерено усещане в устата и интензивен горчив вкус, който се задържа.